Здравейте, значи от TikTok бъдете живи и здрави, 165 години. Днеска е 2 март 2025 година сме днес. Да знаете, да не забравяйте. Днеска е 2 март, вече мина 1 март. Днеска съм в Италия с моята съпруга Милена, която ще се качи сега в момента. Ето ги, това е моята принцеса Милена. Да ми е жива и здрава, 165 години от днеска нататък. Ние се намираме в Италия и излизане от Италия за Австрия. Ние се намираме на местност... Къде сме? Как беше? Алпите. Алпите, реката е По. Видяхме реката По, най-дългата река, която се намира в Италия. Обаче, за съжаление, изсъхна реката. Реката, ето, зимно време, ние сме в март месец и няма вода. Има малко, колкото все едно един канал. Така ли беше, Пиле? Да. Нещо, тая камера ми е така. Алпите се намират горе. Не знам дали ще мога обърна да видите Алпите. Къде се обръща това чудо, бе? Страни нямаш ли? Не. Исках да помагам тук на хората. Това е положението. Сега. Момент. Отварям прозореца. С предната камера ще ви снимам. Това са Алпите в Италия. Вече остана ми 50-60 км, може и по-малко, да излезна от Италия за Австрия. С Мерцедес съм тук. Това е Мерцедеса. Това са му огледалата вътрешните. Ето. Купихме си кафе от Италия. Защото ние си правиме кафенце, обаче в Италия е хубаво кафето и решихме да спираме, да разглеждаме Алпите. Разгледахме от движение, защото реката вървеше посока за Австрия, успоредно с магистралата, и видяхме, че почти реката е пресъхна.